Че ти си ми ножа. Такива случаи? Някакъв... Как ти казваме? Така на 8 парчета. Лесно на 8 парчета. Аре, нали се съпъчиш, че си много отворен? Ами аз, защото съм много отворен, си спомням майка, как имаше едно белекче. Откъде тръгват нещата? Това е късмети. Това са за късмети. Това има само един късмет. Нещо се объркал. Това няма ли 100 лева вътре? Има едно пара. 5 кинта поне няма ли? Чичка, снимаш ли? Снимата, да. Какъв добър са? Много си добър. Утре ще го изкараме във вестник Стърша. В Стърша не знам, в интернет. Ще го пуснем в интернет по eBay. Не по eBay, по Едно YouTube. време имаше една рубрика Петна в нашето ежедневие. И така аз бех до тука. Давай сега, давай. На всеки, който е отсреща. На всеки, който е отсреща. Рачо, ти ли си отсреща? Дай да приемеш. Ти си по-работливо момченце, повечко на тебе. И Сълбенчето по-малко работиме. Кики и той така. Да, Хората не са работили направо. Телето и той банкери, той не се изпотява много. А на мене и той се знае. Така, това на Татю. Цецка, дай ми една чиния. То сега всъщност чини... Какво станаше? Това стана сега нещо. Там има още 2 парчета. И това на баба Льоне. Интересно. Аз сега не можах да видя нищо, само от самите парчета. И това на Цецка. Цецка е на теб.